Господин Младенов, това, което ми направи впечатление от първите панели е посланието, че Балканите вече можем и трябва да се справяме сами. Вярвате ли, че това е възможно? Да. Че сме готови? Да, не само е възможно, а и задължително, защото, както става ясно все по-често, фокуса, който преди съществуваше върху Балканите, вече до голяма степен е изместен от събитията в други части на света. И ако искаме нашите съседи да се интегрират в Европейския съюз, да отговарят на същите правила, на които отговаряме ние, то те трябва да извървят един доста предизвикателен път, отколкото пътя, който ние извървяхме, защото ситуацията сега е много по-трудна и много по-тежка. Каква е ролята на България в това? Две неща аз виждам като приоритет. Първото е да помагаме да се премахват пречките там, където съществуват пред интеграцията на региона ни, както в Европейския съюз, така и в НАТО, за тези страни, които искат да извърват пътя. И на второ място да поддържаме дебата в Европейския съюз за значението на Балканите и смисъла на разширението на Европейския съюз насам. Господин Младенов, много внимание предизвика в Македония изявата на господинът Борисов за Северна Македония. Предпоставам дека знаете. Не интересира откъде е идеята овде во Софија дека Македонија има териториални претензии, може да има териториални претензии кон Бугарија и дали вие сакате да бидете Кое ви е въпросът, че станаха много? Се извинам, не Кое ви е въпросът, че станаха много? Изјавата на господинот Борисов дека името Северна Македонија на Бугарија не се допаѓа, дека не сака, едноставно се противи на такво име на Македонија, бидејќи може да имплицира и дел од Бугарија и практично Благоевград или кој беше, не знам, да стане. Аз мисля, че всички тези въпроси, единственият начин, по който могат окончателно да бъдат затворени, е като погледнем напред и като видим, че реалната интеграция на всички страни от региона в Европейския съюз и в НАТО премахва всякакви съмнения относно това кой какви претенции към кого има. В крайна сметка, ние живеем тук на Балканите не от вчера, познаваме се много добре, познаваме си нравите, познаваме си навиците и това, което иска и министър-председателя днеска каза и което аз искам категорично да потвърдя, е, че България винаги е подкрепила евроатлантическата ориентация на Македония, но дали и тя и как тя ще се реализира, зависи в най-голяма степен от самата Македония. От реформите, които се извършат там, от процесите, които текат вътре в страната и разбира се от намирането на компромисно решение с Гърция по двустранния въпрос. Ние сме признали нашата съседка под името Република Македония, бяхме първата страна, която го е признала и в това отношение няма никаква промяна в вижданията ни. Защо сте тогаш лути на Македония? Във вашите изяви се гледа. Защо сте лути на Македония? Мислам на македонското ръководство. От вашите изяви се гледа една разочараност от политиката што се води кај нас и мислам дека влада една ситуација на студен мир меѓу Бугарија и Македонија. Практично нема посети меѓу двете земји, нема контакти. На мен лично и на всички в България не ни харесва постоянното заяждане с България, защото Македония не е видяла нищо лошо от България и нека така да оставим нещата. Чакайте сега. Значи днеска министър-председателя ни реши да избере деня на тази конференция, за да каже, че България има против варианта на име Северна Македония или каквото и било друго географско понятие в двустранния диалог между Македония и Гърция за името. Каква е целта на намесата на България? България не се е намесва в този диалог, защото той е двустранен между Македония и Гърция. Но в крайна сметка, когато различни варианти се слагат на масата и се обсъждат, ние също имаме нашите виждания по това. За развитието на отношенията въобще на Балканите, тук е много важно, по-важно да се съсредоточим върху това, което ще създаде условията региона като цяло да се развива. А за да се развива региона като цяло, трябва да видим всичките наши съседи, част от европейските правила, реализирайки своята европейска перспектива. За да може това всяка една страна да го направи, тя трябва да отговори на изискванията, които Европейския съюз има към всяка една страна. Всичките ни въпроси, двустранни, исторически, политически,
търговски, инфраструктурни, каквито искате, могат да бъдат решени само в този контекст. Колкото по-дълго страните от региона седят в страни от европейската интеграция, толкова по-сложни ще стават тези въпроси за решаване. Аз искам да ви върна към първия ми въпрос, точно във връзка с това, което се обсъжда сега, а и във връзка с изявленията на новия сръбски президент, който събуди стари рани. И затова пак да ви попитам, наистина ли сме готови сами да си решаваме проблемите, при положение, че толкова чувствителни въпроси предизвикват такова напрежение? Чувствителни въпроси на Балканите винаги е имало. И през последните 20 години чувствителните въпроси си костваха живота на десетки, да не кажа стотици хиляди хора. Сега сме много по-способни да ги решаваме. Има много повече възможности и много повече институционални рамки, в които тези въпроси да бъдат решавани. Но една от целите, които днес си поставяме на тази конференция, е малко да се отрезви дебата тук на Балканите. За това, че нашата част от света не е в центъра на световното внимание. И ако иска в нашите съседи да извърват пътя, по който България мина, Румъния мина, по който Хърватия мина сега, те трябва да положат 2 пъти по-големи усилия, отколкото усилията, които полагат в момента. Нашата подкрепа за това е категорична и ясна, но пътя и начина, по който това ще се случи, зависи от реформите и от действията и от политиката на страните в региона. Господин Младенов, ќе бидам подиректен. Кои прашања ги оптеретуваат македонско-бугарските односи? Аз мисля, че нямаме някакви конкретни въпроси, които трябва да бъдат решавани по някакъв радикален начин. Това, което имаме е едно натрупване на нерешени теми, които години наред остават без действие. Например, София и Скопие все още нямат връзка, ЖП връзка. От българската страна на границата пътя е изграден, мисля, че не остават 5 или 6 км, които трябва да довършим до македонската граница. От македонска страна има много път, който трябва да бъде построен. Имаме определено забавяне през последните месеци на сътрудничеството между двете страни по трансграничните ни програми, които са финансирани от Европейския съюз. Това не е положително. И постоянният фокус в Македония върху това кой какво казва в България със сигурност не помага на общественото мнение тук. Пак ви казвам, от наша страна всичко, което до този момент сме правили, всичко, което сме правили и ще правим занапред, е само и единствено в подкрепа на сигурността на Македония, на нейната цялост, на нейното развитие, на нейната европейска интеграция. Но пътя, който тя трябва да извърви, тя трябва да го извърви самостоятелно. Ние не можем да го извървим вместо нея. Дали официјална Софија обстојува на ставот дека Македонија и Бугарија треба заеднички да прославуваат историски настани и личности? Аз мятам, че има достатъчно основание да честваме заедно нашата история, защото тя ни свързва всички тук в региона. И това е и в духа на резолюциите на Европейския парламент, това е и в духа на Европа. Ние нямаме неща, които да ни разделят по начин, по който не можем да се разберем дали заедно да отидем и да честваме един празник или да почетем паметта на един или на друг герой. Това са неща, които свързват народите. Това не са неща, които разделят народите. И между България и Македония има достатъчно добро сътрудничество. Ако погледнете колко много хора идват, почиват в едната страна, търгуват с другата страна и си сътрудничат. Това е реалната основа, върху която стъпваме. Всичко друго е спекулация, всичко друго е опит да се намерят някакви оправдания на проблеми, които реално не съществуват. Нашето желание е да работим абсолютно конструктивно с всички наши съседи, постепенно, един по един да решаваме всички проблеми, които имаме. Те не са толкова много. И заедно да градим основата на развитието на целия Балкански регион, защото не може една страна да се развива за сметка на друга, не може една страна да се развива изолирано от другата. Това е доказано от обстоятелствата в Европа. Така че колкото по-бързо всички погледнат напред, а не се вглеждат в миналото и не търсят оправдания в него, толкова по-бързо ще се реализира и европейската перспектива на целия регион. Зошто тогаш онаа декларација која што иницииравте за ја доставивте до македонската влада не доживеа своја завршница? Коя декларация? Декларација за заедничко прославување. Приятелството не се прави с договори, то се прави с действия. Мисля, че не веднъж, и това го казвам за последен път и вече ми омръзна да говоря по тая тема, защото имам чувството, че говоря на стената, сме доказали като държава конструктивното си отношение към
към вашата родина. От тук нататък всичките наши действия ще бъдат абсолютно конструктивни и полезни за това региона като цяло да стане част от Европейския съюз. Дали ще го извървите този път, как ще го извървите, бързо или бавно ще го извървите, с компромиси или без компромиси, е ваш проблем, който ние не можем да решим. Господин Младенов, имате ли вие въобще Може ли анализа, някакви други въпроси? Да, ако може, искам за Сърбия да ви попитам. Виждате ли някакви рискове проистичащи от миналото на новия сръбски президент и неговите изказвания? Смятате ли, че е възможно да се възпламенят стари вражди? Надявам се, че не, и съм сигурен, че сръбското общество, когато е вземало своето решение за кого да гласува на президентските избори, както и сръбските политици, които тепърва трябва да сформират своето правителство, ще си дадат сметка, че единственият път, по който Сърбия може да се развива, е пътя на европейската интеграция и по никакъв начин не трябва да се отклонява от него. И това, мисля, че не веднъж вече беше заявено на различни нива от различни отговорни фактори, които са част от процеса на сформиране на новото правителство в Сърбия. За нас, като съседна страна, е изключително важно Република Сърбия да върви по този път. Знам, че във всяко едно общество има хора, които търсят други посоки, търсят оправдания за нещата, които не са свършили. Няма такива оправдания вече. Единственият път, пътя по който България мина, пътя по който Хърватия мина, е пътя по който и Сърбия трябва да мине, и тя има нашата подкрепа категорично за това. България ще изпрати ли на най-високо държавно ниво представител за церемонията по встъпване в длъжност на новия сърбски президент? Да, разбира се, че ще имаме представител. В момента още уточняваме кой ще представлява нашата страна, но като съседна държава ние не можем да си позволим да не бъдем представени там. На високо ниво имам предвид. Естествено. Благодаря.